Neredesin? Sofya'da. Sofya'da. Neredesiniz? Baba bu ev tünündeyiz. Su yüzden çıkartma. Bırak. Ne alacaksınız şimdi? Makaroni na... За 1,15. 1,15 в 30-40 цента. Това означава 80 стинки. Най-хубавите макарони. Да. Дима, един бак. Про. Така, приятели, намираме се в Калфонд. Да си знаете, нали? В България ли сте? Само по 20. По-страя ги брои точно са. Намираме се в Калфланд, хубаво и ефтино. Значи аз съм Айхан Асенов Митков. От утре почва първото ми видео в България. Фен видео ще бъде. Шардоне? Ще вземате ли? Шардоне? Боже ми кажа пара. 12 лева. 12 лева. Сейвс. 2 в 1. Холандия 6 евро. Е, нормално. Същата пара. Ето сега видях Иво Найденов, преди малко се абонирал в YouTube каналът ни. Дел? Намираме се в... В Холандия, в българските магазини, но не мога да... Е, сигурно. Тук сме в търговище Калфланда. Бурда. Правим реклама на Калфланд. 1,69 една билина. В Холандия са по 30 цента. Билината е зелена, няма жълти. Намирам се в търговище Калфланда. Изобщо грам нищо не ми се иска да ям, да пия. Нищо не. Искаме и те да си седна. Хляб ядохте ли? Охо, кога беше то? Отидох да се постригвам, ама човека не работи на море. Бончо! Йонь-йонь! Турбо! Много ми чуни ни балони колко са. Ей ги вижте. А балони не аргиатират? 15 балона, 6 лева. Чакай, че. Ето, 15 балона са 6 лева. 3 закачалки, 5 лева. Още да кажа ли? 6 закачалки, 7 лева. Какво да си купя, кажете ми. От Калфланд. По-добре той е на левчето, пак ще намериш нещо от тук нататък. 6. 6 за качалки, 7 лева. Много е скъпо, оцените ти се още въртява се. Значи вчера пристигнах, нали? Изгледахме те да видим центъра, как е, що е. Реших да си купя два къса панталона. Къси панталони или как, аз не знам. И две тениски. Бам! 135 лева. Добре, бе.
след това, къде ходихме, какво направихме. Абе, сядахме на кафене, това, онова. За един ден, кажи ли, че 200-250 евро. Това са 500 лева. 500 лева за един ден. Е, нормално, идваме от чужбина, като не видели, о, там виж, там, тук, там, тук. Разбирате ли сега? Нормално. Ама... Кво се прави? За кого ми пазари? Шиба на работа. По-добре, Холандия. България, лад си само на почивка. Да се видиш родителите. Най-важно. По-добре, даже вземай своите родители при тебе, но те като не искат, не става. Те свикнаха тук. Шампани? Ето, ползехме 4 круасана, олио, молио, макарони, белини. Това как беше? Дрефт, как му е каза, бе? Чоп, турби, захар, махар. Има 50 лева, има. Но сега. Алико, фирма Наско. Его сега, тук е най-интересно. Например, искам да си взимам един гребен. Трябва 12 лева ли да дам, кажете ми. Или пак една ноктрозачка. 7 лева, една ноктрозачка. Нещо друго. Да, няма смисъл да покажа, просто и хората тук те да не ма гледат като някакви... Оле, то с какво говори за България? Просто искам да покажа, че тук не са живее вече в България. То без той хора не остана тук те. Купи, ти имаш пари. Алико, как да нямам пари, кажи ми. Как да нямам пари? Ето в чанта само пари има. От джоба 800 лева. Добре дошли в България на невъзможните цени. Бишете, бурдате. А, и в евро имам. И в карта има. Така че няма проблеми. Намирам се в Kaufland. Ето вижте сега. Ще ви покажа. Ето, вземам сега гребена. Искам да го сканирам. Проверка на цена 11 лева. 11 лева, четка за коса. Какво мога да правя, кажете ми? Берекет? Какво да правя, като идват? О, наживо правя, какво? Може пък да си вземам един гребен за 12 лева, нещо чудно. Ще чеша вече цял ден с тема. Алико, алико. Хайде, лати за България вече. Ще може да се постригам, ме. Аз се работа. Значи този лайф... На коли това 3 евро? На екшена 50 цента. Лена Гримсар пише, на коли това 3 евро един гребен. Аз искам на екшена 50 цента. Леда Гилимсер. Екшена е наш магазин. О, мале, мале. Ето вечер ще едем, ще пием и... Значи, ladies and gentlemen, с този лайф сега ще го кача в YouTube, така че абонирайте се, харесвайте, не знаете. Страшна работа. Назад, напред. Е така. Вчера едни сандали. Едни сандали си взехме. Сандалите са кожа. Хубав материал, но 60 лева.
сандали. Който? Има и от 7 лева, има и от 14 лева една туалетна хартия. 14 лева Kaufland. Най-ефтиното 3 лева. 3 лева, 4 ролки. Бурда шерми. А? Паста ли? О, вземай, вземай. Е, там е, там ще има, е, там е. Е, къде са? Е, къде са? А? Каквото има в ванната, аз ако вземам един гребен, туалетна хартия, 15 лева и гребена 12 лева, какво става то 27 лева само за два артикала? Не е за живеене. Не. Ама ако да правим, пак сме от България, нашата държава, може би българите да нагонят, но не си обичаме България. Не сме родени тук, не сме си българи. Българи, цигани, няма значение. Аз тук като гледам, само турци работят, повечето турци. Еги, ще ви покажа. Повечето турци. Помаци. Лахо. Помаците. Его, слушате ли? Тя сега говори от 5 лева за 4 лева. Какъв е този кортинг? Какво е това? Това за мен не е намаление. Не отговаря стандарта, стандарта отговаря само за Бойко Борисов. За нас не отговаря. А, намерих, бе. 4 броя в паспортовка. Един брой, ага, намерих. Най-ефтината туалетна хартия. Едно левче. 4 броя, едно левче. Но, сега, ако искаш туалетна хартия да си вземеш 4 броя, окей. Един брой струва 25 стотинки, но ако вземиш за 4 броя едно левче, аз ако си бърша само един път с тая туалетна хартия задника, с извинение, тя туалетната хартия ще се скъса. Се скъса туалетната хартия. Сигурно в момента се смейте. Гледам, гледам, просто не вярвам на очите си. Ето, вижте. Пилета, месо, какво ти искате, виждате ли? Кашкавали, машкавали. Е, хляба къде е? Хляба и нолев. Чай, че да ме гледат. Те няма кой да ми кажат, те ме познават, аз съм от Джони Лер. 60 стотинки. Просто не мога повярвам. Окей, тогава от мен е толкова, така че абонирайте се, както винаги, Джон Лер на първо място. Наложена баница, 3 лева. Аз много ям това нещо. Чао, приятели, абонирайте се, затварям лайфа. Харесвайте, сега този лайф ще го кача в YouTube канала Айхан Джон Лер. Абонирайте се, чао.